Врещаме се в студиото. Костадин Костадинов, лидер на Възраждане. Здравейте. Здравейте. Как гледате на тези войни в прокуратурата? Как гледате на това, което се случва? Като на разпад на държавността. Това не е нещо много. То продължава всъщност тенденцията от последните няколко години. И все пак, какво мислите, например, за прокуратурата по времето на Гешев? Ами, тя беше на практика един предатък на изпълнителната власт и изпълняваше това, което и казваха от управлението на ГЕРБ. След което в един момент продължиха да правят това нещо, разбира се, но вече ГЕРБ не управляваше. След което в един момент дойдоха нови указания, очевидно, от Американското посолство, което наложи освобождаването на Гешев и видяхме, че, както той сам казва, някой натисна ентера и в рамките буквално на няколко седмици въпросът беше приключен. Най-интересното е, че преди това ни убеждаваха как няма механизъм за устраняването на главния прокурор. И това беше дали не една от основните задачи на сформирала се коалиция между ПП и ДБ за създаването на такъв няма механизъм. Няма легитимен. Да, да, да. Няма и в един момент легитимен. се оказа, че. Няма... И в един момент Когато се оказа, че. На всичко може всичко да. Може има да ли потих желание, потих? има и начин. Има. И видяхме, че става. А ние, между другото, това нещо го обяснявахме в годините назад. във Времето казваха ни, че всъщност това не е вярно, което ние казваме. Е, оказа се, че. Което, между другото, не ни, ни кара да се радваме, че сме прави, защото ние го казахме от гледна точка на това, че в нашата държава няма никакво значение какво пише в закона. Има огромно значение какво решава управляващия в момента фактор, който и да е той. Добре, а какво мислите за Борислав Сараф? Огледахте снимки, които се показват. Предполагам сте чели... Няма разлика между Борислав Сараф и Иван Гешев. Определено няма никаква разлика. Той е на практика един и същи образ, само че с различна лична карта. Понеже вие сте имали сблъсъци с прокуратурата, с полицията, както стана ясно и от пред, разговора ни предварителния тук, докато чакахме, вие сте все водите още криминално проявен за. Не само аз имам, още двама такива народни представители, които бяха арестувани за първи път през 2020 година, срещу, по време на протестите срещу управлението на Герпи, така наречените патриоти. Така че това при нас не е нещо, което е отнесе от вчера. В случая вие сте си дали имунитета. Да, Още не само аз и другите, да, не само аз и другите народни представители. Защото искаме тези дела да бъдат приключени и да можем да докажем своята невинност и да покажем, че всъщност прокуратурата и тогава и сега действа под политически натиск. Тоест не натиск, то даже не е натиск. Натискаш някой, който се съпротивля. Под политическа заповед. Казвате ми те изпълняват. При това положение готови ли сте да участвате, да се участвате в някаква реформа, правосъдна, така че да няма ентерделит, делит политически натиск. А какво натиск? разбираме под реформа, обаче? Ние защото... ви вас, вие какво разбирате Ние реформа, нашата позиция възре. сме казали още преди години, че ако искаме нашата държава да има развит институционален модел, след като а, следваме, примерно да кажем, примера на нашите големи, могъщи партньори и съюзници, би следвало да вземем техния пример по отношение на а, съдебната власт. Примерно в Съединените щати главният прокурор всъщност е министърът на правосъдието тъй като на практика главният прокурор какво представлява адвокатът на държавата. И както няма главен съдия, би следвало да няма и главен прокурор. Въпросът е обаче, че това в момента е много рисково, защото този модел работи в една уредена, нормално функционираща демократична държава. България не е уредена и не е нормално функционираща, още по-малко пък не е демократична държава. При нас на практика липсва разделение между властите. И въпреки, че този модел е добър, вкарването му сега в момента в нашето правораздаване, на практика може да доведе до още по-голяма концентрация на власт. Тоест, американския модел? Защото вижте само да довърша, да. В момента започват да говорят разни съвремени демократи на практика фашисти за това как трябва да бъде забранена възраждане. Дори днес има подобни призиви. Един евродепутат дори го каза това нещо. Представете си, ако тези хора имат и тази власт. Те ще използват тази власт като политическа бухалка, Живейки смисълта, че тъй като те са демократи, на тях им е свише определено и дадено от Господа едва ли не е правото да определят кой да живее, кой да умре, кой да има партия, кой да няма партия, кой е прав и кой е крив, кой е демократ и кой е фашист. Така че това е много опасно, защото в България има един наистина реставриран в момента или по-скоро реставриращ се неофашизъм. И ние трябва да направим всичко необходимо, за да го пратим там, където е място на фашизма в буклука на историята. Но вие сега ги опровергахте, след като нарекохте модела на САЩ полезен и след като казахте, че САЩ е една демократична и уредена страна, крифкуваме... и всички се чудят, защо сега не показвате какъв е руския модел? Ами, руския модел е съвсем различен от този, който е там, разбира се. И той има също своите основания. Всъщност, нашия модел в момента, който е наследен времето на Съветския съюз. Руския модел също е наследен времето на Съветския съюз. Той пък от своя страна има своите корни по времето на Сталин, който създава института главен прокурор. А, ние разсъждаваме винаги от гледна точка на българския национален интерес. Нашият национален интерес е България да е свободна и независима държава с силни институции. За да стане това нещо обаче, ние трябва да имаме независимо управление. То в момента няма как да се случи, ако Какво продължава да бъде определено Какъв... от, американския посланник, както видяхме според записа, който спеча, ако че... е. Има една демократична страна, както казахте, Америка. Пак добре. Тя е демократична, е... когато става въпрос за нейната вътрешна политика и дори там има доста забележки по отношение, най-вече казвам, на тяхната собствена а, вътрешно партийна система. Но по отношение на външните им отношения, там няма нищо демократично. Въпросът е, ще участвате ли, ако ви поканят, на разговори за някакви промени? Имате ли ние много ясно... И като... Това означава промени в Конституцията и ние още преди две седмици казахме ясно и категорично на управляващите партньори, че има два варианта. Или ще правят. Съдебна реформа в Конституцията с възраждане или ще правят съдебна реформа в Конституцията с ДПС. Те трябва да изберат. Защото няма как да работят и с ДПС, и с нас. ДПС имат. Между другото, те са единствените, които до момента са внесли законопроект за промяна в Конституцията. Още ако трябва да съм точен, миналата година го представиха, само че той е много опасен за националната сигурност. Ние не сме съгласни с него и няма как да го подкрепим. Какво подпорвим. ли ви хареса в проекта ами на това, теб, Дори само това, че те предлагат да отпадне изискването да нямаш двойно гражданство, ако искаш да си министр-председател, т.е. президент, може и човек с двойно гражданство. Да, те настояват хора с двойно гражданство да имат такива възможности да участват в управлението на страната, което е заплаха за националната защо? сигурност. Защо? И как защо? Много хора, които работят в чужбина, имат двойно Къл гражданство, деца, които са на са завършили. Държава. Се във... Не, това, че си завършил в чужбина, няма нищо лошо. И ставаш граждан. Това, че работиш в чужбина, няма нищо лошо. Като станеш граждан на друга държава, обаче, ти ставаш верен на другата държава. На практика ти ставаш ти ставаш неенверно Как можем да знаем този човек, който ще стане, примерно да кажем, народен представител, президент или министър председател на кого ще бъде верен? На кого точно ще бъде верен? Ето Рудинята виждаме, аз управляваше една. миналата година. миналата винаги е година... една, освен на предателите, господин Костин. Така е. Но до миналата, до миналата година нас не управляваше един човек, който беше с двойно гражданство. И както видяхме, този човек Нещо не, се за Канада свини... да е направил. не се свини Ами, не можем да кажем кои точно са посолствата. Е, вие дебнете. Нещо за Канада специално България, да е направим. което е да е добро. Не, това няма никакво значение. Нали, разбирате? Големият въпрос тук е, че тези хора няма как да могат да бъдат а... кредитирани с какъвто и да било кредит на Тоест, е. вие казвате, че ако ГЕРБ и Демократична България продължаваме промяната откажат разговори с ДПС, вие влизате в разговори с тях. Да, разбира се, можем да разговаряме, защото някои от нещата, които казват, те всъщност повтарят нашата теза. Аз останах изключително изненадан, когато видях, примерно, че от ППДБ започнаха да говорят за нашия модел, който ни... Той не е нашия, но този модел, за който ние говорим от три години насам, че а, трябва да се премахне с главен прокурор, те започнаха да го говорят. Верно, късно, доста по-късно от нас, но в крайна сметка започват да повтарят нашите тези. Така че ние можем да разговаряме и разговаряме между другото с всяка една политическа сила в парламента. Ние сме длъжни да разговаряме от уважение към техните избиратели, защото един ден техните избиратели ще бъдат наши избиратели. Въпросите обаче не сме длъжни да се съобразяваме и да се съгласяваме с тях. Това са да разрешите неща. Посочите ли човек, ще участвате ли в Конституционната комисия, в която и Певски? Е, ние имаме представители в конституционната комисия, далеч преди пески да влезе вътре в нея. Още а също в също... Сега създание. говорите срещу ДПС, а всъщност много често аз нарочно попитах това, uh -huh. а много често с, а, с особените си гласувания във вид на въздържава се помагате на ГЕРП и на ДПС. Нещо. Как е, дайте да ми един пример. Дайте ми един пример. Как да няма един пример. Еми, например, да... освобождаването на. А, на разделянето на следствието и прокуратурата. Но това беше наш законопроект, който ние внесохме още преди 3 години. А преди да, а за... да избора на Певски Този законопроект ние го внесохме още преди 3 години, когато дори не бяхме в парламента. Ние го внасме в четвърто поредно народно събрание. И това е наше предложение, което ние защаяхме още по улиците през 2020 година на, на... пуштарите на България. А гласуването е за избора е. на Певски в Конституционната комисия? Още тогава казахме и вчера между другото си потвърдихме това, което казахме тогава, че ние няма да участваме във вътрешно коалиционните тързания между управляваща тройна коалиция, между ППД и ГЕРБ. Ама това е удобен, и така, удобно не, не е обяснение да помагате на ГЕРБ и Сега деката. ще ви го обясня следното много простичко нещо. Първо, дори да бяхме гласували, тази, тази конфигурация нямаше да помогне, защото нека да не забравяме, че от самите ППДБ имаше 8 човека или 7, които гласуваха въздържал се включително техните лидери, което някакси така неудобно се забравя. Второто нещо, което е, ако ние бяхме, примерно, с нашите гласове, прием, че все пак те бяха достатъчно, за да не влезе Певски в тази комисия. Коментара ще ще да бъде ППДБ спря Певски. Те се опитват по този начин да се изпират, използвам тяхната терминология, пред своите собствени избиратели. Само, че ние няма да участваме в изпирането на ППДБ. Аха, и затова ще помагате на, на ГЕРБ и ДПС, за да не на ПП те са ППДБ. Вижте, те са коалиция, те управляват заедно. Това е коалиция, която управлява заедно и която гласува заедно. Но вие обичайно и когато, не гласувате и ПП, в, да в останалата част от коалицията. да довърша. И когато а гласувате все ПП... се с ГЕРБ. Не е, вярно, не герб. гласуваме все с ГЕРБ. Напротив, точно обратното е моменти, и много се често се случва ГЕРБ да и други политически партии да ни подкрепят. Между другото, ще ви припомня случая от миналата година, когато ако ние не бяхме подкрепили реформата в прокуратурата, нямаше да бъде закрита специализираната прокуратура. Тя беше закрита благодарение на нашите гласове. Само че от ПП и ДБ тогава си приписаха лаврите, които редовно го правят, между другото, и разбира се, удобните медии им приписват това нещо. Какво щеше да случи, ако ние, примерно, бяхме възпрепятствали влизането на ППДБ, т.е. на Певски в тази комисия? Щяха да кажат ППДБ спря Певски. Обаче ние отказахме да участваме в този техен вътрешно коалиционен сблъсък и казаха, че ние сме го избрали, което е пълен нонсенс. На Ми, практика те си го избират и ще ви кажа, се се сега ще ви кажа да да какво трябваше да направят те. Трябваше да направят това, което, не направих, което направихме ние. Да не се регистрирате, да не участват. Ако не се бяха регистрирали, щеше ще да падне форума и нямаше да бъде избран пески. Обаче странно, защо никой не ги пита, а вие защо не се регистрирахте тогава? Нещо да кажете? Ако те не се бяха регистрирали като нас, просто Защо, форума ще ще да падне. Това е игра с кворума. А ами. е хубаво човек да заяви своята позиция. Знаете ли, между ти... другото има и нещо друго. Или за. За така, да знаем какво мислят. Има и нещо друго сега. Нека да разговаряме по начина, по който разговарят те. Те бяха много възмутени, когато ние казахме, че няма да допуснем от трибуната, ако председателя, примерно, го прави, ние няма да го допускаме да се а да се изказват вулгарни, цинични изрази, обидни фрази и така нататък. Те казаха, това не е демократично, не бива да се спира който и да било да говори. В същевременно същите тези хора, тези съвремени неофашисти, псевдодемократи, твърдят, че имат право да спират кой да влезе в някоя комисия. Нашият правилник, между другото, забра... дава хипотетично възможността на управляващите да забранят на всеки един представител на опозицията да влезе в която и да било комисия. Чисто хипотетично, сега ако тези три партии, които са в управлението, ГЕРБ, решат, като коалиция да изхвърлят всеки един от, примерно, опозиционните представители в парламента от комисиите, те могат да го направят. Това демократично или, или фашистко? Аз мятам, че е фашистско. Те на практика искат да направят това. Вчера, между другото, по същия начин им се получи с на за министъра, Борисов. да? Вчера им се случи също нещо с гласуването за Борисов. 27 души от тях гласуваха за Борисов. Ние не сме гласували нито един от нас. Какво са гласували за Борисов? Е, гласуваха да влезе в комисията по външна политика. Това е разликата между Борисов и Певски. Аз не виждам никаква. 27 души от тези уж демократи гласуваха за влизането на Борисов. Защо? Защото са коалиционни партньори. Това трябва да се повтаря всеки ден. ППДБ, ДПС и ГЕРБ са коалиционни партньори, управляват заедно. Сега, а също обаче, се, аз, понеже ме питахте за примери, се получи с изслушването на министър Слав. Така, благодаря Всичките това ви гласувания е. някак се са с ГЕРБ и ДПС. Ма не е вярно това. Пак ще как го да не е така. Вчера ми... на правната комисия, нали за правната комисия? А и за миналия е. парламент се сещам за редовните ви срещи, но минали... това е друга тема с за представители на ГЕРБ. Дето посещаваха вашата стая. Кой го казва това? Е, как свидетели, колеги, <laughs> кои журналисти, които са там. 10 метра от... Uh, от мястото, където работят журналистите, няма такова нещо. Толкова беше така, нали, щяха да са го снимали, да са го показвали хиляда пъти. Как пък така един човек не го наказва? <съпи> Излязоха и разпечатки от гласуванията. Винаги и точно при тези раз... Напротив, не е така. Покажете ги тези разпечатки. И Това си, беше, не разбира не. се, пропагандата, а, която не, беше... беше изкарана Ше... по Следващия Ше... път ще ви ги покажа. Ще се радвам да ви ги покажете и аз ще си ги донеса ще видите, че не сте прави в момента. А иначе по отношение на правната комисия и гласуването, което беше там, за да допускането на... т.е. да не се изслуша министра на правосъдието. Ние вчера предложихме в правната комисия да бъде вкарана точката за референдума за запазване на българския лев, тъй като срокът за този референдум и за неговото гласуване изтича до 7 юли. И няма време на практика. В смисъл трябва до края на следващата седмица цялото това гласуване да мине. Големите демократи от ППДБ, заедно, разбира се, с всички останали, които са там, гласуват да не се допуска тази точка в дневния ред. И ние гласуваме срещу целият дневен ред. Точно поради тази причина. Това е обяснението. Много и... е простичко. Много е простичко, да. но резултатът е, резултат е сложен. И изведнъж се оказа. Ама да се оправят, те са в управлението. Имате една коалиция, която Аз, е между ППДБ, ДПС и Не, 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 не става дума въпрос не е упрек. Питам ви, какво ви свързва с, с тези упрекване. хора, с ко... на които помагате в гласуванията. Аз Пак ви казвам, не, ви никого, всеки... никого не помага. Напротив, ние, ние гледаме само единствено българския национален интерес. Кой е българския национален интерес? Да има референдум за пазване на българската финансова И какво още? Е как какво? Много още неща. България да е силна и независима държава, да имаме своя собствена економика, своя собствена А нямаме ли? Еми нямаме разбира се. Ето днес да се... имаше, между другото, днес имаше пак поредно гласуване, което на практика унищожава в момента сегашния ред какво? в, в, в военната економика. Еми, създава се нов режим, при който в а, разпределянето на военните а, поръчки може много по-лесно в момента само министра да решава, а не както беше до сега между ведомствения съвет, да се разпределят най-различни порции, така да ги наречем. Което беше гласувано от абсолютно всички единодушно без нас. Що не питате ППДБ, защо гласуват с ГЕРБ и ДПС? Те го правят редовно всеки с герб, ден. С ГЕРБ те гласуват, защото, да, защото, имат някакви странни взаимоотношения. Не, защото са които... в коалиция, госпожо. Не са в коалиция, но управляват е, заедно са... някак. Е, да, много ми е сложно Когато... да обясня какво, какво нищо е Нищо сложно няма. Те са в коалиция. Коалиция, за която гласуваха също така Мустафа Караде и Делян Пески. Това е истината. Техните избиратели го виждат. На следващите избори ще ги накажат много жестоко. А аз го виждам и го чувам също ден, всеки ден по улиците. Всички тези приказки, които се опитват да казват и да повтарят, няма да им помогнат. Защото скриването на истината няма да я унищожи. Тя просто рано или късно излиза на Добре, благодаря ви за този разговор. Благодаря ви. А след много кратките реклами ще разговарям с лидера на Да България, Христо Иванов.